Това ден продължава, уважаеми зрители. Тази седмица се очаква в Народното събрание да бъдат разгледани на второ четене данъчните закони за 2024 година. Окончателно ще стане ясно дали ще действат предложените от Асен Василев данъчни мерки. Припомням, че част от тях са така наречения донос-бонус и плащане на сметката, само ако е издадена касова бележка. Те бяха предложени, за да може бранша да запази по-ниския ДДС от 9%. До края на седмицата трябва да се разбере кога ще бъде разгледан и републиканския бюджет. Захващаме се с тази тема заедно с Пламен Донев, който е преподавател по данъчно облагане в УНСС, дипломиран експерт-счетоводител и икономист Красен Станчев, основател на Института за пазарна икономика. Здравейте, господа, драго ми е да ви видя. Благодаря ви за поканата. Добро утро. Сега, дайте да започнем обаче от събираемостта, за която Асен Василев се похвали, че за първи път от 20 години насам, ако не се лъжа, това беше така периода, който той цитира, толкова висок. Събираемостта на кои данъци? Значи, тогава, когато имате висока инфлация, първият бенефициент е правителството, при проста причина, че на тази чаша вода и плащате една пета от това директно. Второто нещо, което е много важно, имаме освобождаване след спада по време на COVID. Съответно, имаме ръст на всички възнаграждения. Това не зависи от министъра на финансите, между другото. Той е поради демографски причини най-високия ръст на възнагражденията в Европейския съюз. И то не само за последните години, но и от 2004, от 2007, доколкото си спомням. Тогава възнагражденията са някъде около 38% от брутния вътрешен продукт, сега са 55%. Така че вие при всички случаи имате по-голяма събираемост. Освен това, увеличаване на такива неща, като минимални работни заплати автоматично, на пенсия автоматично и така нататък. Това не е задължително да уточним, е добра перспектива. Това е политически използвано с оглед, вижте, ние сме сега на власт, направили сме бюджет, имаме еди каква се събираемост, няма страшно, чисто политическа риторика за мерките, които властта е направила, за да има тази събираемост, или няма абсолютно нищо общо с това, кой е финансов министър, кой управлява в момента, просто защото сме имали висока инфлация. Тези неща, които обяснявам, нямат отношение към това, кой е финансов министър. Това, което има отношение към това, кой е финансов министър, са автоматичното увеличение на всякакви плащания и на разходи, без внимание към рисковете и възможната доброволност на изпълнението на всички данъчни задължения. Добре. За което господин е много по-голям специалист от мен. Какво е вашето мнение, да? Какво виждате вие в момента и да стигнем до данъчните промени, които част от тях, данъчните промени конкретно на Асен Василев, бонус-донус, облагане на бъкшиша и така нататък, които така нагласите, че ще отпаднат с оглед гласуванията на първо четене в комисиите. Точно така. Първо се солидаризирам с коментарите на господин Станчев. Икономическите ефекти от инфлацията водят до директен допълнителен бюджетен приход, както той обясни. Нямам какво да добавя. В този смисъл тук няма някакви специални мерки на правителството, които да са довели до по-висока събираемост. Точно обратното е в интерес на истината. Намалените ДДС ставки водят до по-ниска събираемост, а не само заради намалението на самата ставка, но и заради опити за прекласифициране на дейности, които обикновено биха се облагали с 20%, с по-ниска данъчна ставка. Тоест, това е доста лоша идея да има диференциране ДДС ставки. От гледна точка на конкретните предложения, които отпаднаха всъщност на второ четене в бюджетна комисия в парламента, и ясни са индикациите, че по всяка вероятност няма да бъдат приети от Народното събрание през тази или следващата седмица, когато се финализира гласуването. На първо място бонус-донус, казахте вие. Твърде оригинална идея, в недобрия смисъл на думата. Так му щях да ви попитам, но наистина ли го казвате това или използвате вид ирония? Хрумка сега, общо взето с ние специалистите с озадачение. Въпреки, че имаш аргумент, че в други държави такава мярка работи и то доста добре. Вижте, проблема е, че не е проблема в това, че данъчните органи не знаят къде са проблемите в събираемостта, къде не се плаща данъци. Те са много принципни и са много ясни. С вас наскоро си говорихме за ДДС измамите. Аз ви споделих, че така оценената щета от ДДС измами около 1 милиард лева. Допълнително имате сивата икономика, укриването на обороти, където щетата е далеч по-голяма. И числото скача и криенето на заплати.
Пардон, да, криенето на заплати с цел да не се плащат осигуровки. Да. Това са източниците на, на несъбрани приходи в достатъчен размер. Те са много добре известни на данъчните органи. Не е нужно да се подава донос, за да се разбере, че това се случва. И по-настоящем, без... Извинете, но има и една система, която аз се познавам по една случайност много добре, и това е системата на оценка на риска. И тя много добре работи. Аз това щях да кажа, да плачем, че и по-настоящем, без нужда от допълнителни законодателни промени... Ние си имаме такава система. ...оперира в НАП тази система. И вече е въпросът друг, дали ефективно се прилагат контролните механизми. Ясно и в кои сектори е проблем. Примерно ние като граждани, колко пъти сме виждали сега, да дойде... Сега, въпросът е само дали, да контрола, дали е контрола или самия механизъм е ефективен и работи. Според вас механизма работи, но контрола липсва или... Механизъм има, контролните органи изглежда не се вършат достатъчно активно работата. Нека направим разделение между законодателна власт и изпълнителна власт. Министерство на финансите и Националната агенция по приходите са органи на здраве. Са органи на изпълнителната власт и те трябва да работят ефективно с законовите инструменти, с които разполагат. Размях господин Станчев, не с кихането си, уважаеми зрители, с въпроса. Работи ли механизма или няма контрол? Контролът е много малка част от изпълнението на данъчните задължения. Ако вземете историята на изпълнението на данъчни задължения, независимо дали става дума за 97-ма година с хиперинфлацията, там има други проблеми, разбира се, или пък става дума за 2008, 2009, 2010 нали, с общия спад, увеличаване на безработица и така нататък, или става дума за политически кризи, каквито са, да речем, от 20-та година края до сега, то онова, което е много характерно за българските данъкоплатци, е, че те в общи линии си спазват относително добре задълженията. Което означава, че имаше такава тенденция в развитието на работата на данъчните органи от примерно 2011-2012 до сега. Все повече те разчитаха на доброволност на изпълнението, предупреждение, информиране. Ако не направите това, ще се случи еди какво си и така нататък. И се оказа, че дори тогава, когато имате междуфирмена задлъжнявост, която разбира се не е отчетена, не са платени данъци от тези, които трябва да получат и така нататък, след време, затова, защото хората искат да работят, да имат доставки, да имат продажби и така нататък, да нямат проблеми с репутацията, те в крайна сметка си възстановяват своите отношения с клиентите, партньорите и си плащат съответните данъци. Сега ще направя едно разграничение. Прав е господин Станчев, когато говори за висока степен на доброволно изпълнение, но това важи най-вече за корпоративния данък в България. Данъка върху печалбите на фирмите. При ДДС задълженията и при задълженията за лични данъци и осигуровки, това далеч не е съвсем така, защото има икономически стимул да се укриват обороти, тъй като с тези неотчетени обороти, върху които е спестено задълженията за ДДС, се плащат заплати на черно и се спестяват осигуровки и лични данъци. Така ставаме е. Най-големи слабости. Така е, но това е само от гледна точка на типично данъчните регламенти, данъчното законодателство, тогава, когато вие вземете данъчно законодателство като част от общата стопанска среда, кодекса на труда, колективните, минималната работна заплата, трудното отчитане на временните трудови договори. България с аз това съм го казал тук и друг път, с най-низките дялове на временните трудови договори спрямо общите договори. Да. Най-развитите европейски страни, да речем, примерно Нидерландия, с 46% такива договори и всеки, тук е доброволността, всеки сам избира кой режим да влезе. Ако искате да отидете, да речем, при временния си договор на, примерно, частно пенсионно осигуряване, отивате, нали? Ако искате да си седите само на ДОО, където го има, защото не във всички страни го има точно в този вид, в който го има в България, вие си плащате там 16-18% и така нататък. Добре, остават ни, господа, ще си позволя да вляза даже леко в новините, с, разбира се, позволението на продуцента една или две минутки. Затова се ориентирайте в две изречения, ако може да ми кажете, кои са логичните данъчни промени и кои са онези, които извън нагласите, защото то е ясно горе-долу кои ще отпаднат, кои да останат и кои да отпаднат според вас като експерти. Аз, честно казвам, не виждам логични данъчни промени, поради простата причина, че онези, които са логични от тях, не бяха обсъдени. Примерно това са общинските данъци.
А пък онези, които са глобални, те създават рискове за бъдещето и в тази философия, която в момента господства в публичните финанси, в частност формирането на бюджета, не се отчитат рискове от неизпълнение и от външни фактори. Добре. Така, трябва да отпаднат и надявам се, ще отпаднат всички така наречени хрумки от гледна точка на по-висока събираемост, които са неефективни, бонус-донос, облагането на граждански договори по-тежко, касови бележки да не си платиш, ако не ти издадат, гражданските договори. Да, трябва да, това ще отпадне. А това, което ще остане и трябва да остане, е националният допълнителен данък във връзка с 15% минимално данъчно облагане за мултинационалните компании. Това ще се въведе в целия Европейски съюз. Как и България да не го въведе, но там проблема е така нареченото изключение за съществена стопанска дейност, което също трябва да бъде прието за целите на българския данък, за да не попаднем в абсурдната ситуация, при която в България дължимия данък ще бъде най-високия спрямо всички други европейски държави. Освен това, при тази данъчна философия, която има в момента, се увеличават разходите за работа с администрацията, с правителството. Това се увеличават опашките за публични услуги, увеличава се възможността за корупция, плащане под масата и така. Господа, благодаря ви. Ще проследим днешния ден. Какво ще се случи? Разбира се, уважаеми зрители, гледайте в новините. И като казах новини, точно 10:02 е време за новините.